Смятам, че университетите, точно Софийските университети, е място, където трябва да бъдат апробирани нови технологии, както за бизнеса, така и за образованието, така и за мирното общество. Още по-що списък, че Лъвоградския факултет, лицето на доцент доктор Антон Фифов, е инициатор и домакин на тази среща. Ние сме не само научно политикователно звено, и нашата роля е като мисия, точно в търсенето, налагането и прилагането на нови технологии. Числени песни си пробвам, ще кажа, че е Лъвоградския факултет, лицето на Тодор Филипов, на доцент Ян Димитров, беше водещ общо прилагането на географската информационна система ГИС, същото прилагането на GPS-ите и днес сме водещи при използването на разположителни средства. Разбрах, че идеята на форума е да бъде ежегоден и искам да пожелавам организаторите да се бъдат така ежегодна постоянна комисия. Пожелавам също така успех в днешния ден, сега аз от няколко години съм част от организационния комитет на подобен международен научен бизнес форум и знам колко сложно и тежко е организацията. И всички гости и приятели на събитието, желавам интересно, най-вече отворен ден. Благодаря.